Темата коментираме в студиото с Николай Облаков, журналист, и Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР. Здравейте, господа, и благодаря, че приехте поканата. Добро утро. Сега, според мен има три големи теми, които трябва да обсъдим с вас. Първата е реакцията на Тръмп, пропуските на Secret Service и причините за покушението отвъд конкретния мотив на 20-годишния стрелец. Господин Облаков, дайте да започвам от вас. Реакцията на Тръмп беше наистина впечатляваща, семантично и символично. Снимката с дигнатия умрук, американското знаме развито за него, навява спомени на снимки от Иво Джима, превърна се в поп-културен фен, спомен за американската нация. Какво ни говориш реакцията на Тръмп? Ами Тръмп се позиционира, може би ненадейно, като абсолютен антипод на президента Байден, който има проблем с стълбите, а явно Доналд Тръмп няма проблем с дори с куршумите. Така че тази разлика между двете личности, които се борят за следващия американски президент, е доста показателна. Разбира се, в такива моменти никой не знае как би реагирал човек. Това е по-скоро нещо, което може да се коментира от психологическа гледна точка, но да, това е много силна снимка най-малкото за продължаващата кампания. Господин Иванов, вашето не е по тази тема. С вас ще говорим за пропуските на Secret Service, обаче все пак като анализатор, като човек, който следи такъв тип събития. В реакцията на Тръмп има три елемента, те са много интересни. Първият елемент, това е реакция на личността, когато е застрашена. В момента, в който осъзна, че всъщност това, което е просвистяло покрай ухото му, е куршум, който иска да го убие, той веднага падна на земята. Това е втората реакция вече. Това е протоколната реакция на тази реакция, на която той е обучен от Secret Service. Когато се поема едно охранявано лице, то получава съответните инструкции. Той дълги години е охраняван и много добре знае какво се прави чисто професионално в този момент. И третата реакция вече е политическата. Много бързо работи мисълта му. Със скоростта на няколко секунди той успя да се ориентира в ситуацията и успя да премине от личното, професионалното в политическото и да извади огромни дивиденти от това. Не е ли странно, че президент Тръмп има реакциите, в които е обучен да произведе в такива моменти от Secret Service? В същото време американската преса говори за сериозни пропуски на самите Secret Service. Сега тук има един стрелец, който какво беше на около 135 метра, 148 ярда от сцената с Тръмп е успял да стреля. Не са ли твърде малко метри това, за които да бъдат изключени от периметъра на охраняваните лица? Това е разстоянието на почти идеалния изстрел. В общи линии всеки ден стрелец се обучава първоначално дълго време на разстояние 100 метра да оцелва десятка в гръдна фигура. Това е чисто технологичният проблем. Вече другия проблем, той е политически. Дълго време в Съединените щати има сложни проблеми с проникването на различни партии, т.е. те са две, в службите. И загуба на доверие от една или друга партия. Отделно тук външния периметър се охранява от щатската полиция и от щатските служби за сигурност, които също са с неясен интегритет. Тоест, не е ясно те подкрепят или не подкрепят Тръмп. После ще видим, най-вероятно има проблеми и между Secret Service и местните правоохранителни органи. Защото прекалено бавно се движи информацията от много хора казват, видяхме и докладвахме. Някъде пише, че полицай се е качил на покрива. Видял е човек с оръжие и се е върнал обратно. Не, просто във видеото видяхме човек, който е предупредил полицията, че вижда човек тичащ по покривите. Те не е един, те са десетина свидетели. Господин Облаков, виждате ли политически проблем в реакцията на Secret Service? Тук не, разбира се, не говорим, че нещо е допуснато нарочно, а по-скоро разнобоя между двете основни партии. Доведе ли до несигурност и до неяснота в работата на самите Secret Service? Значи аз имам документирано на видео, на текст, много отдавна тезата, че Доналд Тръмп няма да бъде допуснато да бъде следващия президент на щатите, дори ако трябва да го ликвидират физически, което видяхме да се сбъдва и вчера, и вече явно не е конспиративна теория. Тоест, вие вярвате, че това идва от Демократическата партия, от предложението на Демократическата партия? Не вярвам, че Байден е наредил вчера да застреля Доналд Тръмп, най-малкото, защото едва ли може да нареди каквото и да е, или най-малкото ще го забрави след това. Но в крайна сметка в Америка има доста
така, това, което ние наричаме бюрокрация или по-правилно дълбока държава, която виждаме и при президентството на самия Тръмп, че на всяка стъпка му праше проблеми. Тоест, това не е вариант, който може да се изключва. И като се казва обилно от всички медии, включително и от нашите, регистриран републиканец, какво значи това? Значи, че той е отишъл да се регистрира в републиканската партия, но той не е член на републиканската партия. В Америка има много голяма разлика от, между двете неща. Появих се и някои видеа, които може би... Само трябва да допълним. Регистриран републиканец, който обаче е дарил през последната кампания Демократическата партия. Да, и то на проект, свързан изключително много с най-прогресивните идеи на Демократическата партия. Тоест, в такъв момент трябва, разбира се, да се записаме кой има полза от това Доналд Тръмп да не бъде в надпреварата. Господин Иванов, употребеното оръжие, доколкото разбирам, автоматична пушка R-15, за какъв автомат говорим, може ли да се закупи спокойно на улицата, преправен ли автомата, въобще удобен ли за такъв тип покушение от около 150 метра? Това е най-популярното, най-продаваното, най-притежаваното дългоцевно полуавтоматично оръжие в Съединените щати. Той е клонинг на прословутата военна карабина или пушка М-16, само че е изключен автоматичния огън. Това може се, това се купува навсякъде. След това е въпрос към двамата. Може ли използването на тази пушка? Въпросът, че е 20 годишен човек, който няма право да употребява алкохол, обаче има право да употребява оръжие, да отвори отново на ново дебата за използването на оръжие и за промяната на втората поправка в Съединените щати. Господин Иванов, първо от вас, смятате ли, че има проблем с използването на такъв тип оръжие в САЩ въобще, имайки предвид историческите наслагвания в страната и абсолютната, как да кажа, защита, която Конституцията дава? Вчера някъде излезе информация, че това е оръжието всъщност на неговия баща. Той го е взел от дома си. Ако един атентатор иска да извърши атентат, той ще намери оръжие. Има достатъчно незаконни оръжия, има достатъчно законни, които могат да бъдат придобито незаконно и така нататък. Оръжието не променя ситуацията. Този дебат никога не е представил в Америка. В крайна сметка, когато... разбира се, там има и далеч по-древна култура на носенето на оръжие, но не бива тази тема да се коментира с лицемерие, каквото видяхме вчера един, примерно, един български нежен депутат, който е известен с това, че прелита от партия в партия, веднага повдигна темата. Отново при положение, че разбира се, негови роднини бяха застреляли скоро с законно притежавано оръжие други хора в България. Но в крайна сметка, когато е забранено официално... Беше случайно сега, за да не има право на отговор. Но лицемерието не бива да се допуска в такива положения. По-добре да си замълчиш в такъв момент. Крайна сметка, когато оръжието е забранено официално, нормалните, честни, редови хора няма да се здобият с него, а престъпниците винаги ще намерят начин да го направят. Причините за покушението. Не търсим конкретния мотив на 20-годишният Крукс, мисля, че се казваше, тъй като и ФБР все още не ги обявил, но търсим по-скоро големите причини за този разрив между съседски, междуградски, междугражднански съвременните Съединени американски щати. Има ли общо това двупартийно разкачване на идеите консерватори и либерали с покушението? То не е само в щатите или не остана само там. Защото това разделение е огромно и то е предизвикано от някакви проблеми сега. Много лицемерно си отново да използваме. Всички се вайкат за това разделение от Демократическата партия, но в крайна сметка има причини за него. Това са, примерно, масовата миграция на южната граница на щатите. Тоест, едновременно трябва абсолютно всички да приемат и да са окей с това и да не могат да кажат нищо, защото когато се каже нещо срещу това, веднага започва да се говори за как се всявало разделение. Разделението е в крайна сметка се дължи на това, че има отговор срещу абсолютно всички безумия, които се случват. Докато когато този отговор по всякакъв начин и от всички
медии близки до Демократическата партия, не само в Щатите, се брандира като дезинформация, явно имаме много по-голям проблем от това. Господин Иванов, може ли от психологическа гледна точка вайкането, политическото вайкане, стигащо до крещендо, това разнобой да радикализира хората до такава степен, че започва да предприемат такива действия. Знаем, че това не е първият случай в историята на САЩ, в който се търси стрелба по президент или по бивши президент и винаги идва в такива моменти. Това е така, но в момента Съединените щати за първия път преживяват толкова тежко разделение на обществото. Това общество е разцепено на две. Буквално. Наратива на демократите е толкова усърдно налаган, че голяма част от хората се чувстват почти в диктатура. Тоест, тези, които не подкрепят по една или по друга причина идеите на Демократическата партия. Те усимите пред медийно? Не само медийно, то е повсеместно. Различните движения, Black Lives Matter и така нататък, които доведаха до разпад на полицейските служби в големите градове. Това нещо, естествено, радикализира и двете страни. И това е нормално. Демократите постоянно, между другото, както и в Европа, така наречените либерали, иронично, точно както и Владимир Путин, се търсят някакви фашисти несъществуващи, които да си оправдаят всичките безумия. И това, между другото, е широко спонсорирано в всички медии. Това е съвсем друга тема на разговор. Колко безсмислихме думите и понятите. Абсолютно. Какво би трябвало да означава фашизъм. Сега обаче накрая. Казахте, че какво означава регистриран републиканец. Обаче има връзка с стрелбата по Робърт Фицо. Там също имахме един човек, който е гласувал за консервативната десница, преминал след това от другата страна. Наблюдава се някаква тенденция на прилика по начина, който работят стрелците и срещу двамата политически лидери. И особено имайки преди, че двамата са брандирани като крайно десни, което е съвсем друг въпрос. Дали тук също не изтъркахме това понятие от смисъл. То никога не е имало абсолютно никакъв смисъл на това понятие, защото и до момента никой не може да обясни каква е разликата между крайно дясно и дясно, защото в момента това, което се нарича дясно по папагалски начин, е чисто и просто център. Това, което е крайно дясно, е нормалното дясно от преди 20 години и всеки нормален човек от преди 20 години. Просто акселерацията, благодарение на социални медии най-вече, довежда до много по-бързо трансфериране на информацията и по този начин част от смисъла се губи. В крайна сметка, това, което тези самотни вълци, както съм сигурен, че го изкарат, правят, винаги трябва да се види какви са мотивите, които стоят зад това нещо. Аз не съм убеден, че дори да предположим, че те са действали напълно сами, да влизаме в някакви конспиративни теории, на цялото това фетишизиране и стигматизиране на съпротивата срещу дадени партии, хора и така нататък, които са брандирани като крайно десни, не води до такова нещо, защото това буквално се превръща в идентичност за много хора. Те са новите антифашисти, които се борят срещу голямото зло. Господин Иванов, последно към вас. Очаквате ли да има някакво вътрешно разследване в Secret Service? Промяна на начина, по който работи системата въобще при опазването на такива изключително важни лица в американската политика, защото както и да го гледаме, това е провал. При всички обстоятелства ще има разследване, но не е нужно. Знам ви въпроса, защото и при покушението срещу Кенеди, и после през 81-ва срещу Рейган има радикални промени в начина, по който работи Secret Service. Процедурите са еднакви. Вече промени може да има единствено и само в взаимодействието с други правоохранителни органи. Вътре в самата служба, там си е стандартна процедура. Там няма какво да се взаимодейства. Пропуски винаги ще има. Атентаторите са изобретателни. Те винаги са няколко крачки преди охраната. Те избират мястото, времето, инструмента, с който ще направят атентат. Така че разследване ще има. Няма да разбереме нищо, както винаги. Дори този атентатор потвърди всички теории на конспирацията. Той е с три имена. Всички атентатори, според теорията на конспирацията, носят три имена. Добре, така, финален въпрос, моля ви с по едно-две изречения от двамата.
гарантира ли покушението на Тръмп в момента изборната му победа през ноември? Не, аз смятам, че щом е възможно да се стигне почти до физическото му елиминиране, представете си как, до какви по-дребни наглед неща би могло да се направят на самите избори. Господин Иванов. Тръмп е президент. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Николай Обухов, журналист, и Милен Иванов, бивш заместник ректора на Академията на МВР. Говорихме си за причините, опитахме се да намерим причините за покушението на Доналд Тръмп. Самата негова реакция, която лично според мен ще се превърне в поп-културен феномен в следващите години, най-вече снимките около реакцията му и пропуските на Secret Service, които определено се провалиха. Сега е време за международните реакции.